Какво ако можехме да имаме достъп до древна мъдрост, само с едно докосване? Това е Dharma AI. Векове наред безценна мъдрост е била заключена, скрита в древни текстове. Говорим за най-голямата колекция в света. Десетки хиляди буддийски учения. Проблемът? Преводите и търсачките просто не се справят. Мъдростта остава недостъпна. И тук се появява Dharma AI, мостът между древната мъдрост и модерния свят. Просто задавате въпрос на един от 11 езика и получавате автентични учения. Но не става въпрос само за превод. Dharma AI всъщност разбира смисъла. Системата може да намери точните пасажи на тибетски или санскрит, запазвайки смисъла. А как го прави? Нормализира термини, намира пасажи, свързва ги и цитира източника. Така се получава не просто цитат, а цяла мрежа от свързани идеи. Ключът към доверието – научна точност и напълно проследим произход на всяка дума. Да видим един пример. Да кажем, че попитаме за ученията на Нагарджуна. И ето го отговора – ясно учение с точен цитат на източника. И това е най-важното. Това не са мнения на AI, това са думите на самите майстори. Представете си, цялата колекция на Asian Legacy Library директно в джоба. Достъпно е навсякъде, като Web, iOS и Android приложение. Dharma AI – древна мъдрост, запазена с научна прецизност. Учения директно от извора. И така остава въпросът. Какво ако древната мъдрост наистина може да направлява модерния живот?